Да ви кажем една случка. Разлях малко на килима, но мама няма да разбере. Така че... хора... Тихо да мълчите. Така, каквото фаним. Не се надявам за това момиче да е хубаво. Къде ще ги сложа, който взема нещата, тук ще ги сложа. За подарък слагам едни нови неща. Нови са, ето тук. Шокила. Не знам по колко езици, не помня, трябва чак си проверя. Това в компютъра. Значи така, ще си направиш явно такава гримна. Това между другото твърде много точно от това шуми. Ето какво фанах. България, добре, това фанахме поне. Мали, не може то да го фанем. Не знам, ще то прегоря в типчето, ама... Хора, ако искате то и вие... Няма да казвам сайта, откъде си взех. Малко връщам, защото сложихме малко по-повече. Връщаме ги. Хора, връщаме ги. Сега взимаме тези. Да си направим виришка за телефона, една дилинка взимаме. Една дилинка и едно топче розовичко. Къде бях видяла хора сега? Ето я топченце. Е това, където тя иска с розовичко. Имаме розово. Иска розово, нати розово. Знаеш ли какво направя? Си ги взема. Така. Ама тук е дълго. После ще изсипа конец. Хора, гледайте час.